процес на рехабилитация продължават да се преходите Петрохан и Ришки. На автомагистрала 85 км посока София и при 97 км посока Пловдив се извършват ремонтни дейности. Ремонтно-възстановителни работи се извършват и на виадукта. Иран послабил цензуру литературы. Da, eu Luigi. Poftim. Mulțumesc! Luigi, spune cum e luna. Aproape fericită. Към Съюза на българските автомобилисти. Спортни новини с Ивайло Герчев. Добро утро. Добро утро. Футболистите на Лудогорец победиха като гости. Merită locul aici. Probabil meciul decisiv pentru o încercare de calificare va fi 4, Черноморец 3, Динамо 1. Резултати в останалите групи в първа. Освободяването на долината на река Морава и прекъсването на маршрута Солун. 24 Uşak 21 derece. Akdeniz bölgesinde Kahramanmaraş 23, İskenderun 27. Стъпващите българи през Куршумлия и Косово поле не означава гибелта на групата. Киев Тюн 3-0. В 8 Слован Либерец Севилия 1-1 и Фрайбург Ещурил 1-1. В 9 и Аполон Лацио 0-0. В 11-та група Анжи Махачкала Тромсио 1-0 и Шериф Тираспол Тотнам 0-2. И в 12-та група Шахтьор Караганда Алкмар 1-1 и Паук Макаби Хайфа 3-2. Григор Димитров победи украинец Александър Долгополов 6-3 и 6-2 в среща от втория кръг. Кілометрів за вигідними цінами без спецмита. Подробиці у компанії «Алекс», офіційного дилера Рено у Маріуполі. Проспект Метал. Смотрите на 34-м. Don't speak when you spit your venom, keep it shut. Комплект зимової гуми. Заборонити Віталію Кличку балот. Телеканалу Плюс Плюс. Заповядайте на гала-концерта «Нова българска народна». Свои красивые глаза, солнце светит для тебя, мир проснулся. Ticaret yaparak Rabbinizden gelecek bir lütfu aramanızda bir sakınca yoktur denilmekte ve böylece hac ticaret pazarlarına onay verilmektedir.